Сега. Телефонът буха по земята. Каквото трябва. Телефонът ти буха. Вижте телефона и си лягай там. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме, бе? Само да почнеш да пищиш. Само да почнеш да пищиш, не работи. Лягай долу. Легни! Легни, мировей! Спреш! Спреш, бе! Ето там, край с него. Край с него! Повече няма да го видиш. Край. Пощеш навън. Айде навън. В тъмното. На тъмното навън. Оправяй всичко тогава. Оправяй всичко. Оправяй възглавниците бързо. Аз ще чупа. Бързо. Бързо оправи. Щупи каквото щеш. Сега се обаждам на майка ти да й кажа какви ги вършиш. Сега ще й кажа. Това повече не се търпи твоето. Търпях се до този момент, търпях! Така. Ето. Само да си бутал легото. Ще седнеш ли мирно вече? Не, ще. Пак ще го бутна. Ще седнеш ли мирно, питам? Не. Ще бутна в ланцата. Добре, ако не седнеш мирно, да видиш какво ще става. Ще дойде она отдолу, ще те изкарам, да те бие колкото ще. Разбираш ли ме? Нека те фани тока да видиш ти. Това не ще да работи сигурно. Вече не знам. Повече няма да... Не пипай там! Не пипай, бе, идиот! Мръсен идиот такъв, бе. Не пипай, бе. Не дей прави тия работи, бе. Нека да стоят така. Няма да ги пипна майките да дойде. Нека да види. Нека да види какви ги правиш. Ти мръсник такъв. Ти си мръсник. Отдолу при баба си няма да идваш повече. Ясно ли те? Не. Повече няма да идваш. Остави пръчката на Мира. Ще те набия. Набива ти. Иде удри така, ти не знаеш колко удриш, бе! Ау! Точно така. Ето още съм синя тук. Пак ти ще ме подсиниш, бе, идиот такъв, тази пръчка бакия. Така, Бакия, знака. ще се набия пак. Аз ударях и тебе! Да. Деде, вие какво му направи той идиот? По-смъртник мръсен. Няма да аз отивам. Отивам си и си бий колко ще щеш. Отивам си.